Така, здравейте, това е анбоксинг на Canon PowerShot A810, ето. И нека започна с анбоксинга. Така, виждаме един диск на Canon Digital Camera. Това е някакви драйвери за него. Така, опътване, което доста дебело и ненужно. Някакви листчета, още албала, ето. Те са ненужни. Така. И в същата с още един кабел, който, нали, за свързване с него, за компа, така и това дето не го знам какво е, някаква връв. Да. Тук голяма е. Така. И да работи на батерии. Такива батерии. Такива батерии. И ето го от апарата. Мекото му облекло така. Тук от тази страна, от страни, отпреди, от другата страна и пак към. Отгоре 16 мегапиксела, 28 мм, там нищо си, LCD, 2,7 мм, така. И това е анбоксинга, ето. Кабели, има батериите, ниска. И